Здравейте, казвам се Ренета Райчева. В момента се намирам в спа Мусита, където ще ми направя традиционен тайландски масаж. Той от преди 4000 години, измислен от буддистски монаси, съчетава разнообразни масажни техники и пасивна йога. Той подобрява кръвообращението, намалява стреса и премахва безсънието. Също така от него се отслабва. Може да гласувате за мене в сайт spa-musita.com. Аз съм Ренета Райчева. Благодаря.